Пригответе си чаша или колектор, в който да събирате кърмата. Опитайте да изцедите капки, като поставите възглавничката на палеца над зърното на 12 часа, а показалеца и средния пръст на 6 часа. Разстоянието между палеца и показалеца е 4-5 см. Възглавничките на палец, показалец и зърното трябва да са на една линия. Притеснете пръстите към гръдния кош и после бързо ги стиснете едни към други, с леко въртеливо движение, като че ли правите отпечатък. Не движете пръстите върху кожата на гърдата, така може да я протриете. Кърмата не потича веднага, а след няколко подобни цикъла. Продължете да притискате ритмично пръстите към гръдния кош и едни към други. През това време кърмата ще започне да капе или тече. След това можете да преместите пръстите постепенно по цялата ареола, като запазвате правата линия, образувана от възглавничките на палеца, показалеца и зърното. След като спре да капе кърмата, е необходимо да масажирате гърдата, за да подпомогнете по-нататъчното изцеждане. Основно правило е да започнете с най-нежното докосване и да увеличите натиска постепенно. Приемете, че ще ви трябва повече време, отколкото сила и натиск. Започнете с леко и нежно почукване, потупване и поглаждане на гърдата. Постепенно започнете да масажирате с кръгообразни движения, с прибрани пръсти или с кокалчетата на свитите пръсти. Накрая завършете с поглаждане по посока на зърното, но без да си причинявате болка и охлузване. За да стимулирате още повече рефлекса на потичане, можете да стимулирате зърната с леко изтегляне и въртеливи движения. Цикълът изцеждане, масаж може да се повтори няколкократно, докато изтича кърма. Ако тя е недостатъчна и е по-малко от общо 500 мл за денонощие, след втората седмица се налага допълнително стимулиране, при което тези цикли се повтарят още няколко минути на сухо, т.е. без да капва капчица кърма.